Сега продължаваме с другият ни гост, журналистът Любчо Нешков. Заповядайте. Имахте възможност да проследите разговорът ни с Йови Кикиновски. Да. Сега той и последните му думи бяха свързани, последните думи на нашия телефон бяха свързани с срещата между опозиция и управляващи вчера в Брюксел, която е първият опит за разрешаване на политическата криза по някакъв начин. Какво е мнението ви за тази среща? Защо се състоя точно в Брюксел в присъствието на трима евродепутати? Много е просто. Срещата беше организирана поради тежката политическа криза, в която изпадна Македония, която изгърмя в публичното пространство през последните два месеца и невъзможността да има нормален диалог между управляващи и опозиция. Това е първата стъпка, първия опит и едно от исканията на опозицията да има посредничество, което да доведе до преходно правителство и създаване на условия за свободни, демократични, за един свободен и нормален политически живот в страната. Това е целта на тази среща и на това посредничество в Брюксел. А намесата на Европейския съюз в тази ситуация? Дали е полезна или не? Дали е редна? Абсолютно. Вижте, в самото начало искам да кажа три неща, които са важни, за да може нашите зрители в момента, хората, които ни слушат, тъй като това не е тема, която много често ние обсъждаме в България, особено на Балканите какво се случва, а това е много важно. Значи, Македония в момента преживява най-тежката си политическа криза от 25 години, откакто обяви независимостта, 24 да бъда по-точен. Случващото се през последните два месеца всъщност разкрива същността на режима на Груевски, който управлява в Македония от 9 години. Втория момент е неговата линия за трета денационализация, която се провежда в Македония. Вие знаете, от 19-та година до днес населението в Македония един път беше обявявано за южни сърби, след това с кръв и убийства за македонизма беше налаган. И в момента за 5-6 години Груевски се опитва да направи нещо чудовищно. Антични македонци. И третото нещо, което е много важно, къде е корена на всичко това, което се случва? Защото имахме кризата през 1991 година, около обявяването на независимостта, след това 2001 с така наречен етнически конфликт и това, което се случва в момента. Корените са в отказа на политически елит, целият, пълния политически елит в Македония да се откажат от това, което е ставало през 1945 година. И в момента независимостта на Македония се базира върху тези основи. Те не съществуват, след като не съществуват и независимостта непрекъснато се поставя под въпрос. Ще бъде ли разрешен македонския въпрос и как може това да се случи? Само в условията на демократично общество. Вижте, Македония не е демократична държава. Вие имате в Македония, вие като се поразходите из центъра на столицата, първото нещо, което чувате е за фамилията. Това са двама-трима души, които управляват в Македония. Това е Груевски, неговия братовчет, шефа на спецслужбите. Ми това е модел от 9 септември. Една партия, един човек и полиция. Това се случва в Македония в момента. В този ред на мисли, по-добре ли е за нея присъединяването, започването на преговори за присъединяване към Европейския съюз? Категорично. Категорично това ще доведе и до нормализиране на отношенията с България. Има тези, че тя използва добросъседството си с България като помощ за присъединяването в Съюза. Това вярно ли е? Вижте, сегашното управление ние трябва да разграничаваме управляващи и Македония. Вижте един нормален човек, Кикеновски, как ви говори. Вие, ако се срещнете с Груевски, вие в смисъл, ще изпопадаме тук в студиото. В смисъл, това са ненормални неща. Те говорят за предатели, за шпиони, за врагове, които трябва да бъдат изтрити от лицето на земята. Това се пише във вестниците. Всеки, който критикува Груевски, трябва да отиде на онзи свят. Настъпил ли е момента Груевски да бъде свален? Извинете, че ви прекъснах. Разбира се. То няма бъдеще. Натам ли отиват нещата? Това ли предстои да се случи сега? Очаквате ли го реално? Аз съм абсолютно убеден, че неговия край идва. Вижте, той изцяло в момента разчита на външна подкрепа. Да. И на това нещо, което... И ние сме го виждали тук, но там е в... Даже Беларус може да му завижда. Mm-hmm. Смисъл каране на хора... Можете ли си представите от Силистра да бъдат карани хора с автобуси в Петрич? За да посрещнат Груевски. Имаме зрител на телефона. Добро утро. На кого казвам? Добро утро. За Македония аз го следя
Господин Кикеловски е прав в това нещо. Аз и не следа техните изяви. Долу е абсолютен геноцид Груевски прави. Груевски използва в момента старата тактика на да рече, на гърците преди 100 години, какво са правили. Те са правили с брошури, са лъжали българите, че са антични македонци. Сега става обратното. Сега Груевски ги лъже, че са антични македонци. Благодаря ви за включването. Имате ли въпрос към нашия гост? Да, имам въпрос. Струва ми се, че умишлено се държи Югославия, държи Македония. Между другото и България е държана с тая бризалка Южен поток. И даже имам чувството, че и нашата КТБ е свързано с това нещо. Знаеме лятото, когато се прави военен парад с руска Путин в Белград. Ето, това е въпрос. Специалистите нека да помислят. Благодаря ви. Дали има руско влияние в Македония? Да. То Груевски е руски продукт. И то е руски продукт на най-зловещата руска част от бизнеса, от икономиката. Вижте, Груевски никога не е искал присъединяване към Европейския съюз. И това беше една голяма заблуда. Аз не знам как е възможно някой да е вярвал. Цялата икономика на дали през Гърция или през Сърбия, тя е свързана с Русия. И хубаво е да подчертаем как се стигна до това нещо. Значи през целите 25 години, първо, Любчо Георгиевски, което ние много положително оценяваме в миналото. Това е човека, който изцяло предаде всички важни инфраструктурни проекти на Македония и на Гърция. И Груевски, който продължи тази политика. И в момента той извършва газификация. Лесно ли е той да бъде свален в момента? Аз искам да бъде свален по мирен начин, без кръв. Но това лесно ли? Той толкова не. Лесно ли ще си даде цялата власт, всичко до което е стигнал? Не, той ще направи всичко възможно, за да оцелее, защото в момента, когато излезе от власт, той ще трябва да носи отговорност. Uh-huh. Не само за корупцията. Там са преследвани хора. Разбирате ли? Там има хора, които са унищожени чрез бизнеса, чрез работата си, изхвърляни се на улицата. Става въпрос за нещо много жестоко. Нещо, което... Вижте, господина спомена Югославия. Аз все още се учудвам как е възможно. Това съм го срещал и в много известни български политици на много високи нива да говорят за Югославия. Как е възможно? Вие 25 години виждате как се разпада тази държава, тази Югославия. И тя се разпада благодарение на това, което тя е създала. Милошевич беше продукт. Той не се появи 90-та година. Той е продукт на Югославия. И да продължават да твърдат, че е било нещо добро. Това, което се случва в Македония, е продължение на това, което е ставало. Вие горе-долу говорите за режим на диктатура. Той как засяга българската общност в Македония? Какво е отношението? Каква е ситуацията на нашите българи там? Вижте, проблема с българите има две страни. Има това, което е в Македония, хората, които се чувстват българи, и България от друга страна. Вие може ли да... Какъв е смисъла, вие ако сте, да речем, от Охрид, да се обявите за българка, след като България няма да ви защити? Или най-много двама-трима циркаджи, корумпирани български политици, които ще направят 2-3 изявления, ще отидат с знамена на границата, ще наплюят... цялата българска общност и с това ще приключи. Тоест проблема с българите в Македония е много по-дълбок. И да не забравяме, че това са хора, които 6 века живеят под робство. 6 века. Те никога не са имали българско държавно управление в условия на мир. 6 века. Значи имате 500 години турско робство и 100 години сръбско и гръцко. И вие искате в един момент... Вижте, българското общество колко е объркано. През последните... Каква трябва да бъде политиката на България спрямо българите в Македония? Вижте, аз съм срещал български политици и министри, които когато говорят с някой от Македония или от Сърбия, говорят за Югославия все още. Мисля, ние нямаме национален рефлекс. Нямаме политика. Ние нямаме политика. Репресирани ли са българите? Как да не се репресирани? Ами това, което става в западните покрайнини, в Югоизточна Сърбия. Вижте, българските политици отиват в Белград и казват безусловна подкрепа. Мисля, къде е разум? Тук няма връзка с централния мозък.
От 200 000 българи в западните покрайнини 19-та година, в момента са 24 000. Ще се наложи ли България центъра да на направи... на Босилеград, където има българи, най-големия паметник е за българските фашисти. И вие виждате Цецка Цачева, Даниел Митов отиват и казват да, ние, вие и така нататък. Михаил Миков се прегръща и пие бира с Ивица Дачич, говорителя на Милошевич. За каква политика става въпрос? Става въпрос за антибългарска политика. Вижте, целта на Белград и на нашите съседи винаги е била в София да има управление, което да е подчинено. Да не знае за какво става въпрос. От 25 години ние го доказваме перфектно. Ще се наложи ли България да направи компромис с културно-историческите спорове с Македония? Не трябва да прави компромис. Трябва да намери решение. Какво може да бъде това решение? Да си приеме... Те си присвояват наши исторически личности. Те си присвояват Вапцаров. Не. Вижте... Те могат и мен да се опитат да ме присвоят. Да. Нали, смисъл, аз няма да лекувам нещо, което не е излечимо, което е диагноза и което обслужва трета страна. Не става въпрос за компромис. Ние трябва да създадем възможности в тази държава да има свобода и демокрация. Това е основното. Всичко останало... Представете ли си, знаете ли кого празнуват и кого честват в Македония? Тези, които си избивали през 45-та. Може ли да си представите Гавазов, как беше този от Белене? Имаш един голям злодей. Ще ви излъжа да. За името му. Да, ето разликата между България и Македония. В момента такива хора в Македония са национални герои. Благодаря ви за този разговор. Останете, уважаеми зрители, с Яна и новините. След това сутрешния блок продължава.